Гориста местност край Старозагърското село Калояновец бяха открити незаконно заровени домашни патици. Подозренията за това падат върху частен екарисаж, а сигналът подава кмета Добри Добрев. На мястото веднага пристигна и багер. Разкопахме, установихме за какво става въпрос. Имам достатъчно и други снимков материал и свидетели имам от селото, които може да докажат, че това са го извършили господата от екарисажа. От тук нататък трябва да се направи разследване да се види кой за какво става въпрос. Всички съмнения са насочени към едно място. Това, което аз мога да кажа, е, че от тук насетне ние ще предприемем мерки да обезопасиме района, за да няма възможност за безпокойство от зарази или нещо от сорта. От страна на общината ще съдействаме изцяло финансово, каквото е необходимо да се спазят всички изисквания, това място тук да се обезпаразити, да се направи всичко необходимо, да не се дава опасност за хората в селото. Мястото, където бяха открити мъртвите птици, се намира в близост до зоната, която снабдява с вода съседното село Арнаутито. Подадените жалби срещу частния мобилен екарисаж са за неприятна миризма и нерегламентирано изхвърляне на животински останки. Проверихме и базата, но тя се оказа заключена. Затова се свързахме по телефона с отговорника Димитър Димитров. Може би сте информиран за сутрешното посещение от страна на комисия от Стара Загора на авторизирани служби, които откриха загробени, незаконно загробени птици и всички подозрения сочат към вас. О, съжалявам, моля ви, ние тук и части от трупове на хора загробвахме, слишал горихме и станзирахме кучета, всички вече идваха институции, моля ви, на не. А в момента работите ли, защото базата е заключена? Няма да ви отговарям, довиждане. Случаят е предаден за разследване във Второ районно управление Стара Загора, уведомена е и прокуратурата.